Здравейте на всички. Не знам колко добре се вижда, понеже при мен е 7, не, извинявам се, 5 часа и 9 минути вечерта. Вече се е стъмнило в Чикаго. И това, което показвам в момента, е така наречената стоянка на български език. На английски се вика, се казва staging area, където колите на Uber и Lyft стоят и чакат клиенти, които да ги вземат от летище О'Хеър. Така е от 3 часа след обяд. 3 часа след обяд, ето аз съм почти на входа и опашката не свършва. Не знам колко време ще ми отнеме да си взема клиентката, защото имам клиентка в момента, която чаква да я взема от летището. И виждате за какво става въпрос. Тоест, дори да искаш в момента да правиш пари, ти не можеш да правиш. Дори не мога да изляза, дори да откажа в момента поръчката, аз не мога да изляза от staging area-та. Както казах, на английски, на български се казва стоянка. Тоест, не мога да изляза дори от стоянката. Гледайте за какво става въпрос. Това всичкото са коли, които имат клиенти и чакат да могат да излязат, да стигнат до терминалите, да си вземат клиентите. Ето сега мръднах, ето сега той иска да влезе и той, защото и той има клиент. Изобщо, колко добре се вижда, понеже, опа, понеже вали дъжд при мене. Виждате. Тук идват от съседните щати също коли, от Канзас сега, той мисля, че от Канзас. Представете къде е Канзас, къде е Илиной и той е дошъл тук, или е дошъл на гости при някого и е решил да заработи някой друг долар, или умишлено е дошъл до Чикаго, понеже знае, че тук летището е голямо и не знам, не съм бил в Канзас. Не мога да кажа там как е, но в момента в Чикаго е лудница. Така е от 3 часа след обяд. В момента е 5 часа и колко? И 10 минути минава. 5 часа и 10 минути. Тук отстрани има химически туалетни. Не са много приятни, но по-добре от нищо. Прекъснах, понеже клиентката Его сега той отказа поръчката. Добре. Кевин, Мевин. Ние ще виждате, че аз не се движа. И когато отказат, ама те как не ме разбереш, ето сега Ребека ми изписва. Нова клиентка има. Тия клиентите просто не могат да разберат за какво говоря. Аз за това показвам, доколкото мога да снимам с камерата на телефона, защото с другата камера няма как да снимам. Просто трябва да се види това нещо. Клиентите его, виж, не его какво прави това. Какво да направи се? Аз откъде да? През оградата не мога да изляза. Къде да, какво да правя? Освен да крещя Аллах Акбар, ама пак няма да излезе. Ак няма мога да изляза от тук те. И клиентите стоят и си мислят, че аз умишлено не се движа и си правя тук те маймунджилъци. Ма няма да не го, кажи как да изляза. Ари, кажи да дойде да ми обясни. Аз да не съм полицай да пусна тук светлините и да ми правят път. Ко да правя, кажи сега. Ко да правя? Ай сега кажете ко да правя, ай. Ай като сте толкова сумни всичките, кажете ко да направи, Мари. Мърда ми с, не знам, няма и метър на 5 минути. Половин метър на 5 минути сигурно мърдам от тук. Ей, кажи ко да правя, ай. То не е само да четем във Фейсбук, че са правили по 1000 долара на седмица на Uber. Ела тук да видиш как са правят 1000 долара, ари. Нали сте много, много умни всичките тук, те американци. Всеки българин става тук американец. Ела ти, ари, бе. Недейте да се криете като зад клавиатурни мишки там, у Фейсбук. Ела ти, покажете се. Ела ти тук да ми покажете на мене от тук сега какво правим.
Ко правим сега? Ево гле. Откъде почва? Е, докъде продължава? То не може да се види края. А не може да се види края. Сега и тъж ще откаже поръчката. Аз губя пари и после, като покажа колко пари правя, ми... Аз не мога да повярвам, че той в Америка. Ама его той в Америка, аз съм в Чикаго, 2018 година, 2 декември, неделя. Его, мърда ми, правим завоя. Его, гледайте сега тук какво става. Виждате ли опашката? Гледайте за какво става въпрос. Гледайте за какво става въпрос. Това е... И сега си представете това да влезе в България. Това да навлезе в България. Uber или Lyft да влязат в България. Знаете ли какво ще стане? Аз ще ви кажа какво ще стане. Всички шишобакшишита и всички там шкембеланци ще фалират. А право, както и тук в Чикаго, ще разнасят децата по училищата и детските градини. Обаче, той и там няма келепир, защото разстоянията в България са, не са такива дълги, като в Америка. И ще фалират. И тогава ще видите за какво става въпрос. Гледайте за какво става въпрос. Его, аз ви показвам. Его, гледай. Гледай за какво става въпрос. Представете ли се ето и нещо в България? Да влезе Uber и Lyft, няма таксита, няма максита. Няма, даже и лимузините не варят. Uber и Lyft ги бият. Бият ги с една ръка. Чат. Аз като карам тук ти за лифт, а не карам Uber. Uber още не мога, защото изискването за Uber, за да бъда шофьор там е, книжката ми да е от поне една година. А аз в февруари месец правя една година, откакто съм взел книжката. Тоест в февруари 2019 ще направя. Но представете ли си, за какво нещо става просто къде? И те, аз доколкото съм запознат, Uber го има в Румъния, в Истанбул го има също. И в по-големите, мисля, че в Англия също го има, в Холандия също има Uber. Западните държави. Не съм карал в Европа, нито Uber, нито пък. Аз доколкото знам, Lyft го има за сега само в Канада и в САЩ. Какво стана сега? Аха, добавя ми се още един клиент. И ще чакайте, гледай го сега това, къде се пренарежда, гледай го, врач. И той не му се чака, и на мен не ми се чака, откача. Значи ли кой нерви трябва имаш тук къде? Трябва имаш железни нерви, аз зато пия, тук кафета, мафета, соди, моли, гледай какво става. Ко не я пиеш, аз тук трябва да се взема, не знам, конски успокоителни, да мога да не откачам, да не превъртам. Иначе отстрани, да, тук колата, Пунтамара, всичко и у лимузината изглежда много яко. Ама като се качите да карате у лимузината и ще препаднете. Едно е, нали, да гледаш с сакото и вратовръзката, друго е да седниш и да изпълняваш поръчките. И същата работа, гледай го. Ева за кого става въпрос. Аз губя пари и после ешек си ки става. Ешек си ки става, ето и става. Да пусна чистачките. Ето какво става. Той ако влезе един ден, а то ще влезе в България, аз съм убеден. Е, у нея шишобакшишта, който и да правят, който и да струват Uber и Lyft или подобно на Uber и Lyft ще влезе. Ако трябва, аз ще го създам, обаче ще има. И ако иска да дойдат, ще ги бие един по един. Тия таксиджии. Ама писна ми като чуят и сега искали да дигат цените. Ко ще дигаш, бе? Ко ще дигаш, бе? С тая кошница на 30 години, какви цени ще ми дигаш, бе? Кога ще ми дига от цената? Кара на метан и ще ми дига още цената. Колко ще дигаш, бе? Бай хуй. Ще ми дигнеш хуя, майк, ти шиба на нас и таксита. Няма да имат ти работа. Те първото, което нямат и отношение към клиента. Ей, сега ще ви покажа аз тук какво гледай. Гледай какво става. Ей, сега ще видиш какво става тук отзаде. Гледай. Лампички. Коли. Бомбони. Салфетки. Имам даже тук, ако се порежи пръста клиента, тук... Кажи го де. Как се казва?
кутийка за първа помощ. Всичко съм се оборудвал. Изглежда е мечоци, глупости, тук лампички. Така заправи. А не, качва се и да го фърли клиента при овцете там, на пътя. Защото го изнервя. И мен ме изнервя, и аз се изнервя. Е, гледай коста, гледай коста. И аз кога да отида да набия сега клиентка, като се качи от колата и да го фърля от колата. В движение. Оре, махай се, ще ти ба майка да. Те ли да правя? Като България. И искали да дигат... Ама и хората са виновни, защото търпят. Защото народа, ако иска Uber, ще има Uber. Ако иска лифт, ще има. И ако искат и двете, ще има. Че ако трябва и българска програма, ще се направи, ще се направи, ще има. Ще търпя аз тук, те. Зато и казвам, трябва да дойде човек извън България. Опит, защото опита остава за цяла живот. Ти мога да дойдеш в Америка, защото тия студентски бригади са гол хуй. Да дойдеш в Америка за 3-4 месеца, нищо няма да разбереш. Друго е като останеш да поживееш тук известно време и да видиш как стоят нещата. Тогава друга представаш имаш за Америка. И затова казвам, че всичко е един опит, а опитът остава за цял живот. И затова и са ми смешни всички тия там, без да ми се сърдят, обаче аз говоря истината. И истината е така. България е ташак с тия таксита. Трябва да има конкуренция и те тук много българи, които карат таксита, са сърде, че има Uber, ама ако няма Uber, си представям какво ще стане тук те. Ще дигат цените, ще си правят каквото искат. Ето затова, когато има конкуренция, има и качествено предлагане. Когато няма конкуренция, има монополи, е, виждате какво става с бензиностанциите и т.н. и с електричеството. Дигат си цените и си правят каквото искат. И народа лапа мухите там. Е, го гледай, аз още колко съм мръднал, е, виждате. И там има още един завод и още има, докато изляза. И клиента ми чака. Аз за човек как не ми се обадили още да ме питат, що не се движа. И ще им пратя снимка да видят. Докато човек не се сблъска с действителността, е много лесно да се пишат коментари във Фейсбук. Много е лесно. И аз мога да пиша. Ай, тук е жапълше да плюе този ония. Ама когато отида там неговите, на неговото място, обувя неговите обувки, тогава по друг начин ще ги виждам нещата. Затова казвам, елати, седнете в колата. Ето към лятото идваха студенти. Някои от тях видяха как работя. Останаха даже с мен. Тук те изпах ми в колата. Да видят как е, бе. Защото е много лесно отстрани. Особено на тези дет не са излизали от Русето, ми е много ясно за какво става. Ето, Ребека ми пише. Ребека ми пише, аз съм на едно G. Ти си на едно G, ама аз още съм тук от туалетните, не мога изляза от стейджинг ареята, стоянката. Сега ще трябва да прекъсня лайфа, за да мога да обясня на Ребека, че от тук не мога да изляза вече 20 минути. Тя си му ще канцелира, ще ми този нов клиент, докато изляза от тук те. И така. Е така. Е така са боря, и то не е само със спи. С всяки тук перипети за боря. Ей го сега, то ще са пререди тук те, гледай го. О, за кого си горен? И това е стейджинг ерия за минимум 1000 коли. 1000 коли минимум. Ми свириш на хуя, къде да мръдна? Минимум 1000 коли. Представете си, ти нещо у Русето да го има. Или у България, у Софията. Дето се оплаква, че имало задръствания. Тогава всеки 20 годишен ще си вземе колата на баща си, ще почне да кара Uber. И тогава ще видите какво става. Тогава ще видите какво става. Защото тогава всеки ще иска да изкара пари, защото той са, как да кажа, това е иновация и всеки един, който има шофьорска книжка, може да кара за Uber и за лифт. И това нещо, ако влезе в България, съм абсолютно убеден, че те всички, които се друсат с наркотици и нямало работа, ще фърлят там или ако работят у заводите,
Русе, ще фърлят това и ще почнат да работят за Uber и Lyft. Е, зато и говоря. Е, го сега. Едва мърдане.